Изпеем след като е празника на буквите. Буквички. Да, песента за буквичките. Хайде! Будовички, родни познати, азбука стройно ходце, сложиха двамата братя в моите малки ръце. Сложиха двамата братя в моите малки ръце. Пиша ги дълги редици, пиша по белия лист. Те ми приличат на птици, ято в небесната вис. Те ми приличат на птици, ято в небесната вис. Уча ги с обич голяма, буквички скъпи за мен. Давам ви дума, че няма да ви забравя ни ден. Давам ви дума, че няма да ви забравя ни ден. Благодаря ви за хубавия поздрав към нашите гости. Деца, днес е празника на буквите и ние вече сме. Заповядайте, госпожо Алексиева, ето там има едно място. Кой ще прочете какво е написано с червени букви? Георги? Вече сме грамотни. Нека да прочетем и това, което съм написала, за да започнем нашия празник. Райничка, първата част. Евче Олелия падна. О, разохка се от смях, с малко не припадна. Добре, Георги? И тя не мря край тях. Хи, хей, хо, хо, скача весело азбуката цяла. Тъй като изучихме вече азбуката и знае всички букви сме грамотни, подготвила съм за вас нещо, за да разберете повече за азбуката. Добре дошли в света на буквите. Може ли да отворите? Заповядайте. Няма нищо. Заповядайте. Кои са буквичките, които са написани? Защо така различно, с различни цветове са написани? Не се чух с различни цветове. Кажи, Краци. Кои са Буквите са А, И, Д, Б, Я, К, М. Кой ще каже кои са гласните от тази поредица? Кажи, Ивчо. Буквите са И и А. Добре. А съгласните кои са? Аз съм в представлението, не мога да говоря. Вътре съм влизам. Да, На втория етаж, първата врата, там къде да пишем. 203. Как се родили буквите? Има място. Живеят ли хората в древността, без да имат нито писмо, нито дори писмен знак? Това било много, много давна. От тогава са изминали повече от 7000 години. Никой не знае как може да се съобщят нещо от разстояние или да оставят знак, когато ги няма в жилището. Едно далечно от нашите земи племе
отглеждали много хубава царевица и вкусни птици. Но съседите им се научили и тайно започнали да отмътват царевици и птици. Как да предупредят крадците? Ако се срещнат лице с лице, те ще се избият, а злосторниците пак няма да се получат. И ето, някой се досетил. На главния път към селището поставил царевица перо от крило и отровна стрела. Съседите разбрали, че това означава: който посегне на царевицата и на птиците, ще получи отровна стрела. От тогава започнали да нареждат и други предмети, за да си съобщават чрез тях важни неща. Друго племе било нужно да запомня кога е най-подходящото време да се сее, кога се роят пчелите, кои са дъждовните дни през годината. Почнали да връзват възли на връвчици и по тях да си отброяват нужното. Така и уния, които забравят, имали вече сигурни знаци. Тая хитрина научили още много народи. Вместо с предмети започнали да си служат с тяхното изображение. Издълбавали върху камък и рисували върху плоча от мека глина преди да е засъхнала. Това са останки от рисунки в пещерите. За някой сме говорили и вие знаете, но сега няма да. Ето още. Хората живеели в пещери. Те рисували слънцето по стените, за да отбележат, че тачат слънцето най-много от всичко, което познават, и думата деле те нарисували пак със слънце. Хубавото време и пак го отбелязвали със слънце. Така рисунките станали първото писмо. С тях древните хора са разказвали много неща. До днес се е запазило картинното писмо на египтяните, наречено иероглифно. Много време е трябвало за записването на една мисъл, когато всичко се рисува и то много точно, за да не се сбърка. И през много години хората започнали да упростяват рисунките, за да пишат по-лесно и по-бързо. От четъркела останала извитата шия и клюна. От главата на бика се запазила само люлката на роговете и извивката на муцуната. От слънцето няколко лъча. Отново минали хиляди години. Хората определили всеки звук да има свой знак. Това вече били буквите. Така се появило най-голямото чудо на земята – буквите. Първи си послужили с буквите древните гърци. Ето това са техните букви. През 855 година двамата братя Кирил и Методий създали славянската азбука и с помощта на свои ученици превели първите книги на славянски език. И тук са дадени двете азбуки, старата глаголицата и кирилицата е старата и вече обработената, опростена глаголица. А това са двамата братя, Кирил и Методий, които са създали нашата азбука. И тъй като сме изучили буквите, ние сме подготвили с вас всеки да представи по една буквичка. Хайде сега да се представим пред гостите на нашите родители какво сме научили, какво може и какво знаем. И тъй като азбуката започва с буквичка А, ще започне от буквичка А. Ако искате дечицата да излизат или ще губи много време да ги снимате, кажете, или от място, за да не се притесняват. Ние така сме го замислили, но все пак
Кажете и вие вашето мнение. Рени, хайде вие. Аз съм българче. Аз съм българче. Силна майка мен ме е родила. С хубости блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в кака и свободен аз живея, всичко българско е родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики в славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Благодаря ти. Българската буквичка се разболя, затова преминаваме към буквичка В. Васил Левски. Паметникът на Васил Левски е издигнат на мястото, на което е бил обвезен апостолът на свободата в София. Гербът на София, столицата на България, е символ и на столична община. Той е изработен през 1900 година, заради участието на София в Всемирното изложение в Париж. Дворецът на последните български царки сега е музей и национална художествена галерия. В фонда на галерията се съхраняват над 50 000 художествени творби. Елин Пелин. Елин Пелин е голям български писател, наречен певец на българското село. Негова паметна плоча стои на улицата в центъра на София, която носи неговото име. Журналист. Журналист е кохетен малък площад в Софийския град Лозенец. Може да не става, за да не пречи. Да. И Иван Вазов. Къщата музей на Иван Вазов е открита като първите български литературни музеи. Отрядът на българската литература дълги години е живял и творил в София, улицата, на която се намира също неговото име. И кратко, Йордан Йолков. Йордан Йолков е един от класиците на българската литература. На него също е кръстена улица в София. Култура. Националният дворец на културата е център за конференции, изложби и специални събития. Това е най-големият конгресен център в Югоизточна Европа и един от символите на София. Лъв мост е голямо кръстовище и мост над Владейската река в центъра на София. Мостът е една от забележителностите на столицата, а лъвовете са символ на българската сила. Музей. Национален исторически музей е най-големият музей в България. В него се съхраняват над 700 000 паметници на културата, представляващи историята на днешните български земи при 8000 години до наши дни. Националната библиотека Свети Кирил и Методий е най-голямата библиотека в страната и разполага с над 7 808 928 книги на различни езици, публикувани в страни от цял свят. Супер! Орлов мост. Орлов мост е важно кръстовище в София и мост в центъра на града. Името му идва от бронзовите статуи на орли, които са негови символични покровители и защитници. Площад Плавейков е най-голямата книжарница на открито. На площада се намира скулптурна композиция на писателите Пенчо и Петко Славейкови. Растем не старей е девизът на София, нашата столица. Седика е първото име на София, а останки от стени на древната крепост са запазени и до днес. Столицата ни е била наричана още Средец и Триадица. Театър. Театрите в София са многобройни. Народният театър е най-прочутият от тях. Народен театър Иван Вазов е и най-големият театър в София, построен в бароков стил с скулптури и позлата. На фасадата и покрива в София има още 23 театъра. Университет Софийският университет Свети Климент Охридски е най-старото висше учебно заведение в
Построен е от братята Евлоги и Христо Георгиеви. В София има още 16 университета. Браво! Фонтан. Фонтаните са неразделна част от градинската среда на София. Един от най-красивите и известните от тях се намира в градинката пред Народния театър Иван Вазов. Храм паметникът Александър Невски е един от символите на София. Куполите на църквата са изработени от злато и се виждат отдалеч. Църквата Света София е една от най-старите църкви в София. Нейната история е тясно свързана с тази на града. Читалище. Читалището е типична българска просвета. Форма в Софийска община. Днес има над 140 работещи читалища. Щастливец. Щастливец е псевдоним на големия български писател Алеко Константинов, който е основател на туристическото движение в България. Южният парк е един от големите паркове в София. В парка се срещат 65 вида птици, а 29 от тях са защитени. То е любимо място за разходка на софиянците. Яворов е един от най-големите български поети, а къщата му в София днес е музей. Чудесно! Много ви благодаря, деца. Вашите родители си припомниха много неща, които може би са забравили. И тъй като ние направихме обиколка на София, видяхме всички тези забележителности и за това им разказахме в стихове колко е красива нашата столица, вашия роден град, колко много ще го пазим и ще го обичаме и за това сме се подготвили, за да разкажем за него. А сега малко любопитни, весели случки ще ни представят няколко двойки ученици. Ще започнем с ученолюбивите. Хайде да ни представите ученолюбивите. Ето тук пред. Напоследък много добре се учи Юлиана. Навярно някой помага. Не от една седмица телевизора е развален. Следващите са любопитство. Да видим любопитните. Любопитство. Юри, какво работи пестарка? Произвежда огледала, а майка ти оглежда се в тях. И часовник. Тъй като часовник е много важен, защото ние така идваме на училище, като следим. Къде отиваш този стар часовник? Отивам в клас. За какво ти е? По-бързо отмервам часовете. За да мине времето и да играем. Ами, много съм доволна, деца, от това. Хайде сега да излезе катето и да ни покаже, че ние всички много сме грамотни, че сме изучили буквичките и че вече сме грамотни. Какво ще ни представиш, катенце? Ела, ако искаш отпред. Заповядай. Вече сме грамотни. Всеки може, всеки знае. Своята буква да познае. Ала я вземи буквара и от приказката стара 2-3 реда прочети. Какво ще кажеш ти? Сложна работа е тая. Аз по себе си го зная. Сричах половин година и най-трудното отмина. Вече мога като батко да чета спокойно гладко. Ах, направо съм страхотно, първокласниче грамотно. Браво! И сега за награда, че толкова добре се справите, искам да продължим с азбуката, която съм подготвила за вас. С какво? Кой ще прочете? Чети, Георги. Азбуката с гатаници.
Браво, Георги. Кой ще чете? Малко да упражним непознат текст, за да кажем, че знаем вече да четем, че вече сме се ограмотили. Чети, Мони. Ти го галиш с ръчица и с усмивка. Спокойно, няма притеснявате, това е непознат текст. Изусмихнато. Много е древно, че не го Не го ли виждате. виждаш? Ела по-напред, ако не го виждаш. Усмихнато лице, а пък майка му овчица те дарява с Млекце. лекце. Що е то? Кой ще каже? Кажи, Никола. Агънцето. Кой ще чете за Борко с барабана? Нека да мине отпред. Катенце, ела по-напред, за да можеш да го четеш добре. Борко барабана буха, много старесна гледка. Страшна на дървото от Клонака. Нещо в тъмното, но той избуха. Що му стана на Юнака. Що му стана на юнаката, захвърка Да захвърли барабана. Ще го сплаши. Беше. Райне. Бухал. Чети, Велинче, ако искаш напред да излезеш или отляво. Виждаш, добре. На комина от зарана кацна непозната врана, че разглежда яко мино, че учудено пути врана от ламарина. Не лети, а се Върти. върти. Що е то? Кой ще каже? Кажи, Ветропоказател. Ветропоказател, точно така, защото е от какво? От ламарина, нали? Да. Хайде за малкото юначе, Алексче. Малкото юначе с червено калпаче. На един крак стои. Що е то? На един крак стои. Кажи го, Янчо. Добре. Чети, Рени. Вдигнеш я зелена, пуснеш я червена, но ти бъди мъж, здраво я дръж. Що е то? Кажи го. Диня. Динята. Но ако не я държиш здраво, какво ще стане? Ще спадне и ще се щупи. За Бодлю ще ни чете Райничка. Ела напред. Бодлю потреби и тръни. Вейнал. Вейнал кърпа в ръчица, може без да се препъне, да Играе. играе ръченица. Що
Що е то? Кажи ми те. Ешко-вешко. Да, ешко-вешко. Чети Боянчо. Като, цъв, не, врякът, ще се прави на седмица. Тази баба кекерица уж по ноти, ще кряка, ще я слуша в Ракитака. Друга баба. Кой ще каже Теди? Жаба. Краси. Кърпо. Пребрадила. Малко трудна дума. Пребрадила от зелена Свила. Еднокрака сняг. Кака. Еднокрака кака. Сняг. Поле. Дочака. Кажи Кати. Зелка. Кой друг ще се опита? Мите? Уж едноуха. Уж Крака. еднокрака. Укшила два кожуха за мен и за кака. Що е то? Кой не съм дигала? Рали? Дигна крака. Реши. Кажи, Рали. Иглата. Иглата. Уж еднокрака, а ушила два кожуха. Кой може да шие? Иглата. Добре, да Ами чита. къпата. Хайде сега. Имахме нещо, което да напишем. Отворете си тетрадката. Ще направим едно пътешествие на една буквичка. Брала съм буквичката Д. Тръгнала тази малка буквичка да си търси приятели. Вървяла и срещнала О и след това М. Коя думичка образуваме? Напишете я. Тръгнала буквичка, срещнала първо О, след това М. Коя думичка написахте, катенце? Дом. Браво! Към тази думичка се хванали други две буквички. А и Т. Хайде напишете новата думичка. Към дом се хванали А и Т. Получихме именце? Домат. Домат! Браво! Откъснала се буквичката Д и продължила нататък сама. Застанала след ричката